trupci i negovata skъпоценна жена за Северина и за най-ятото бебе 500 коня беля звяр. А кая гили романи a cale romenghe man il escoro bembe si buzzuralo 500 konja 3000 kubika Jaša me praleske Ivaneske trupci с беля звяр. Лескоро бембе, турбодизел, 3000 кубика, ама наба, текила баба. Яша е Иванеске, Яша е Северинаке. Яша е Иванеске, Яша е Северинаке. Леле гила баба. Стотини 35. И като казва срещу мен да карате, не може да ме стигнате, ще ви оставям да ми гледате номерата.